era așa macaraj, de exemplu. А, не те хващам, не те хващам. Не мога да те хвана. Не, викам Могито как ме опадна. А? Викам Могито как ме опадна. Не, може, той чувства много, ако взема са легали само, значи той чувства много и те играха, а той просто имели път наско колона бесилно. Ай, са двамата. Играли са, Робито го би. Той просто е чувствал значи, много. Но той с това игра, бе, с един бранител там. Цецо, да. Калянски. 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 Да, не знам, бе. Как е резултата? Брат нас как се го фигурят? Брат нас малкия едукат влезе в ритъм, ще видиш на брат нас колко трудно ще го стига. Виж, прави се стига. Чувствам много малко. Аз реално гледам на неща. Аз само къде да видя неща. Той го изпроварва и скрадае се. Виж, виж, е дърпал отсък. Ваш клад от днес. То взема, той с такава игра се играе и издокарва с гусна игра. Смисъл, цъка си и си удря и... И то взема, че го взема. Браво, Ромка, браво! Два. Не. Не, не е станало.
Браво, бе, Влад Нас. От нас. Айде. Браво, бат нас! 9-10. А, не? Четно е сега. Или са 10? Май са 10-10. Едно за одите.
А, не? Остава, не нещо. Не, оставка. Нещо или не става? Сега, сега ма е едно зло. Те са играли дуст. Да. Играли с дуст и нас поводеше. Знаеш кой е бро? Когато сбърка балона. Когато го... Минжара го забих балона. Да. Водил едно на мир. Дуст. Тело. Майко, мило, че. Много боли от такива точки. Боли. Чакай, ще има записи. Една записи. А? Една записи, ако го... Не ти снимаш. Нищо? Коментари. На живо. Ако двата нас не го спи... Чакай. 8 без... 8 без 8. Как се върши? Трябва нова. Ого, шоколади ще има. Аз стана тук, бе. Аз си казах и Вилинския играй също така. Е, Вилински, спечели ми шоколад. Спечели ми шоколад. Що? Панах ми съм на базата. Да, го биш, трябва му. Сигурно ли е 4 на 0? Сигурно ли е 4 на 0? Той каза 3 на 0. Ето ще съм личен. И двамата казаха 3 на 0. И двамата казаха 3 на 0. Е, той ще се е много слаб. Ама бие му. С такия гуми. Не знам. Аз сякаш музик да си помня. Аз постоянно искам да играя също. Какво е със скипа? Копчев тук ще набързо. Аз Граси, ако можеш да я повдига, само ликите да не на... Аз не съм мъча с него, аз хай да гледам Григора. Що ти знае, че кого е, трябва да се пита, като да се че това е. Втората, втората е нова. Бах ти машината. Аматьор си. Не ли спасива го удари? Спасива го удари. Бат нас, каква ни неподготвен и не прощат. Петър години ще намече. Кой? Нас. Ага. Те още ще на дебилей после. Дванц, пинов, сложи ли то? Ама той не иска. Не, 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 ще той иска. Иска той да се играе, те му харесва. Успешно? Без Стефчо. От 2 на 0 номер? От първа среща, той не беше влязал. От мен, по същия начин. Наско втори ще излезе. Всеки случай. Той я мога возить само с 10 точки. Как сега... Сега ще да победе 10. Да. Той Наско ще завърши трети.
Той Росен ня... Румен някак го бил. Той при някакъв път не играе Джонсън, аз как ти е свой. Аз не съм сигурен, че Джонсън ще бил. Той няма смисъл. Между двама, да, те се знаят за какво да бил. Джонсън пак ли го превъзхожда? Превъзхожда? Той знае си играта и Джонсън знае как да му играе. Това проблема на тя, какво е по турнира, че никой не знае как да играе с това. Това е интересно. Браво, бат нас! Нас по зеги. Нас по зеги. Взехме да съм научавен. Е, взехме, взехме, ама виж някой като Румен дет играе за първи път с него. Турна 0. Да. Браво, бат нас! Айде само още два. А ви да не сте му давали стероиди на този човек. Тенис стероиди. Играй, бе. Той няма умора, бе, че. Знаеш ли какво задължите? На какво? На бира. Той бата си бира. А за и сега ще откъм, това е да си бира. Айде, сега ще стане там. Още два гейма сега. И да си ходи, ой. Няма каста. Браво, бат нас, бе! Другото на нас, всяка сложи по-дебелата анти, че мое да тръга спокойно вече. И я правиш малко. Не изнада вече. Той му е, че е много разнообразен. Мое да играе сега, мое да отбранява само сега напада. Виж, че изобщо не се притеснява да напада от бита. То това му е начин да спечели срещу някой толкова да си горе. Аз не играе като с нас, бе. Пет, 5-0 за нас. Забърза се матч. Браво бе, бат нас! Сега е 5-0. 6. 6-0? Не, 5 трябва да се. Браво, бат нас! Айде! Сега е 6. Представя нас, къде би по-следва. Аз ще черпя тази вечер, ако аз не бих. Ако биш, черпя тази вечер. Голяма ще имаме ти. 7-0. Само ма дразни във фейсбука, че. Тук не ма дразни във фейсбука, ма дразни. Еми, чешици. Във фейсбук ма дразни, че не ма дразни. Всяка си говорим, че не. Ай, бат нас! Айде! Браво, бе! 8-2. Как е завъртята си? Колко става? 8-3. Аз куда не знае да използва тази. Да не стане търцит. Браво, бат нас, айде! Браво, бе! 3-10. Айде хубаво! Аз сме на стероиди според мен. Трябва допинг контрол да ми. Ще пишка в шишеница. Браво, бат нас! Айде! Искам допинг контрол след мача. Чакам, да не го разконцентрирам. Важен мач. На улите баща му бъде. Тука виждам ли се? Не. Као Янко е крика на моя дама. Као Ян е да махнем кожа. Той е пречо бъде. Неко това. Това дума нямаше място. Вчера се бих юкета в този в прозорците.
пет играта. Верно? Кой се е дозвал? Кой се е дозвал призадник? Ай, бат нас! Браво, бе! Две две лески? Две на едно. Две на две. Да, да. Айде, бат нас, айде! Това голямо напрежение. Голямо. Бат нас, дай! Бат нас, можеш? Давай. Сега, до край. Браво, бат нас. Айде, можеш. Айде. Колко 8-2? 7-7. Форхен там, бе. Браво, бат нас, айде, дай! Матч-пойнт е? Матч-пойнт е? Цели 6.